И здравейте хора, днешния видеоклип и днеска един приятел ме помоли да покажа как да спрем компютъра на някой, както виждате и тук пише Facebook hack. И също как да спрете компа на някой по този начин. Тъй, значи, натиска дясно копче мишката, създай и пряк път. И тук въведете ми местоположението на елемента, пишете shut down, не така да го напишете, shutdown е така, shutdown, -r, ето така, -d, и избирате да кажем колко време и след колко време ще се изключи компа. Да кажем, ние избираме след 40 секунди. Или може директно да му се изключи компютъра, като напишете някаквото солдати, след това напред. И избирате как да се казва. Да кажем се казва Minecraft Hypixel епизод 1. Готово. И вече сте създали. Обаче иконката му може някой, като го прати на някой ваш приятел, той да си помисли, че че ще ме прецака. И затова пишете, натискате дясно копче, свойства, смяна на икона, окей, ако сте на Windows 10. И тук търсите икона някаква, каквато искате. Да кажем моята 6 видеоклип. Окей, избирате окей. Продължи, окей. И ето сега е иконата, каквато е тук във Facebook hack. И сега може да прецакате някой приятел. Аз тук прецаках един. Трябва да го напиша, да ви покажа как го прецаках. Е така, е точно тук. Вижте какво му пиша. Значи, ето как започнах дискусията с него. Значи, ето тук. Пита аз му пишал за дъра, той би да дъра. Намерих едно клипче, как се казва в профил, искам да го видиш, ето го. Пратих му го, обаче нарочно се на... Пратиха ми го, няма вирус. Окей, пише. Изгледай го. Оп, не е това. В смисъл, че не е това. Ето това. facebookhack.link. Да, пиша му да, а той ми пише да. И аз съм вика, отвори го. И тук му написах нещо и то беше на линия и излезе извън линия и му пиша тук ли си. И му изключих компа. И те, нали, можете да представите някой ваш приятел и сега да кажем, може да изпратим на някой приятел. Обаче не знам дали има някой на линия. Така. Така, да прецакаш. Твой враг. Така. И сега ти, за ако сте по-нахални, копирате го. Ето така ще го копираме. Сега ще го копирам директно е така. Опращам тук. Опа. Е така. И го пращаме това тук. Така. Ето. И сега той като го стегли и ще му се случи комп. Тук при 40 секунди, а пък тук при... Така. Това е като цялото клипа, как може да прецакате някой ваш приятел.
Ако искате още такива клипове да покажа как може да прецаквате ваши приятели или по някакъв начин да прецаквате ваши приятели, може да ми пишете. Аз разбира се ще видя и ще направя такъв клип. И добре хора, това е клипа. Надявам да харесвам. Ако е така, харесайте клипа и очаквайте още много клипа.